Ма ме забрави. По история на Лили. Ами в момента е позвана. Изчакай тук, те другите деца вече ги взеха, но предполагам всеки на мен, че дойде. Колежке, айде още малко документи, върни малко. Върни малко. Знаете ли, че всяка вечер детето ми остава последно в детската градина? Моля ви! И флюксовка. Идеално. Айде. Писва те, какво звъна? Мама е сега идва. Чак само да изпратя тук последното бюлетенце. Чао, чао, Тошко. И Гошко е с теб. Чао. Да не правиш отчета. Готов е и отчета. Може ли да се чаквам отчет? Аз си гледам там с теб и може би... Ами аз си тръгвам, дори да ме уволните, детето ми повече няма да стои само в детската градина. Нещо ни сладичко. За вечеря, преди тик-так, само двете лоди да бъдат от малки нещо почвата на последно. Не, искам мама. Сега ще дойде мамо, бързо всеки момент. Звъни, може би ало, да, миличко. Ми тук някой да ви говорим родители. Да, за котвена съм още. Сега ще се прибирам с говорно, тя ще ме идва на времето. Не, няма да говорим какво мамо. Някакво с тебе, нещо за виене, за някакви играчки. Не, мама. Играй си с бутуш. Детенце си беше играл с тази група. Сега ще дойде мама всеки момент. Искаш ли нещо да играем? Не, искам си играя, тя си ми разкази сега фейсбука. Ма искам. Много да моля ви да ми извините, но шефа ме задържа, не мога аз вече, колкото и да го се моля, той не ми разрешава да тръгна по-рано, да ги закъснявам, винаги ми натоварва с най-много работа и не знам, много ви моля да Благодаря ви, че дойдохте. Няма нищо от нас, всичко е наред. Приятна вечер и ви благодаря, че се грижите за моите родители.